редка течност и тези частици от дървесните, които се при топлинната обработка са били разградени на микроскопични частици, наречени фибри, се получила тази рядка кашица, която се нарича пулп. Цай Лун взел едно подготвено предварително ситце, потопил ситото в този рядък пулп и водата започва да се изцежда през ситото, а ситните фибрички започват да се отаяват върху ситото. И така с леко разклащане, с малко търпение, водата се отседила. Явно е правил много опити. Едва ли е знал какъв ще бъде крайният му резултат, но вдъхновен от природата, той решил да опита. След това, върху едно предварително подготвено парченце памучен плат, ето ги тези фибрички, как са се оттаили. И се е получил един слой. Мармалад. Това ситце го обърнал и го притеснал върху подготвеното парченце плат и фибричките останали там на парченцето плат. След това повторил процедурата, слага ново парче плат отгоре, отново прави същата процедура с ситото и така няколко слоя плат, след което ги притиска между два тежки камъка, за да се изцеди водата, защото този пулп е 90% вода. След като се изцеди водата, окачва тези памучни парчета заедно с разложения пулп да изсъхнат на слънце. След като изсъхнали, с едно такова движение, Цай Лун отделил този пласт от плата. Повдигнал го, погледнал го на слънцето и на лицето му се изписала доволна усмивка. Дългогодишният му труд бил възнаграден. Цай Лун държал в ръката си първия в историята на човечеството създаден лист хартия.